Здравейте, уважаеми зрители. Виждате каква прекрасна гледка. Къде е това? Ще ни каже водещия на бягство към победата, Борис Лотарийски. Борис, къде сме? Как, къде? Не. На върха на света. Довел съм ви тук далеч от всяка светска суета, защото в следващия епизод ще видите кадри, които ще ви променят изцяло и ще ви накарат да желаете да заживеете сред природата завинаги, близо до естествените човешки инстинкти. Защо? Какви са тия кадри? Ще започна отдалеч. Да. Виждали ли сте Хайдутин гей? Моля? Не съм, но съм виждал хайдушко хоро и не бих искал да участвам в него. Разбрали? Да, изправо, защото хайдушкото хоро крие хайдушки изненади. Въпреки това, хайдутите са били сурови хора и са харесвали само жени. Браво. В следващия епизод ще видите кадри, които ще подсилят мъжкото начало у вас и ще ви накарат, така да се каже, да перете на ръка. Уважаеми зрители, това е едно много интересно твърдение. Нека да видим какви са ти интересни кадри и кое е това интересно пране. Желая ви приятно гледане. В момента двойките търсят пътя насам към това мистично място в сърцето на Странджа планина, село Брашлян. Тук, пред това старо килийно училище, те ще получат своята задача, която е следната. Да възстановят химна на Странджа Ясен месец вече изгрява. Ще им бъде даден лист с текста на песента, от който обаче липсват ключови думи. Ще им бъде даден и друг лист, на който са написани много-много думи, измежду които и липсващите от текста думи. Те трябва да ги намерят и да възстановят текста така както е. Тук ли е? Тук надолу. Да. Това е параклиса Свети Пантелеймон. Тук и следващата задача на участниците. Тя се нарича Хайдушко пране. Мичурин и Нелка. О, Грудово тук, Грудово е, това е нещо, някакъв генерал нещо. Тук е мястото, където трябва да стигнат участниците и конкретно в този хотел. Ужасен съм! Как е възможно такива голоти в нашето телевизионно предаване, в нашето шоу? Изумен съм, толкова години в телевизията. Къде ти отиде критерия? Съжалявам, господин Трифонов, просто оглупях. И основната ми глава престана да функционира. Не ви ли хареса това, което видяхте? Хареса ми. Даже много ми хареса и ако го имаш на DVD, ми го дай за домашно ползване. Задръжте тапата, господин Трифонов. Okay. Очакват ни още много интересни кадри във втория епизод за днес, който ще видите точно след новините по BTV. Уважаеми зрители, ще видите втория епизод на Бягство към победата в 22:30 след новините по BTV. Точно след новините по BTV. Уважаеми зрители, ще видите втория епизод на Бягство към победата в 22:30 след новините по BTV. Ще попитам водещият на Бягство към победата Борис Лотарийски. Борисе! Да? Да? Айде пак. Хайдутин гей? Не съм, но съм виждал хайдутско хоро и не искам да участвам в него. Изправо, хайдушкото хоро, хайдутското хоро крие хайдутски изненади. Нищо, въпреки това ще снимаме 2 часа тук заради тебе, защото си едно врачанско. Ти каза хайдутско хоро. Хайдутско ми какво да направя? Хайдутско, хайдушко, как каза съм. Хайдутско. 2 часа заради тебе снимаме. Айде пак. Хайдушко. Ти каза хайдутско. Ти каза хайдутско. Ти каза хайдутско. Айде. Здравейте, уважаеми зрители. Знам къде се намираме. За да ни обясни тази загадка, ще помоля... Кой? Айде пак. Айде пак. Уважаеми зрители, не издържам повече. Не издържам и ще се обърна към водещия на Бягство към победата, за да му го кажа. Не издържам. Пия вече 5-ти чай от речен репей. Слага ми куркума вътре, разбираш ли? Да. Не издържам. Какво става от тук нататък? От тук нататък пием 6-ти чай. Що? Шегувам се. Добре. Сега ще се срещнем с едно медицинско лице, което е излекувало хиляди пациенти по целия свят. Излекувал съм хиляди хора по света! И с един футболист от златното поколение на САЩ 94-та, който е разболял хиляди нападатели по целия свят. А ще има ли еротика? Да, ще има, тъй като в една от задачите ще има жени, които ще трябва да покажат кълбетата си, за да продължат напред. Уважаеми зрители, като чуя кълбета и нямам нерви да изчакам да започне епизода на Бягство към победата. Желай приятно гледане. Не, тук стоиш, че второто надясно. Да. И от сутварите наляво ще го видиш.
града на стоте войводи е град Сливен. Кмета на града е бивш футболист, следователно, ако не беше в кметството, той щеше да е тук на стадиона. В момента се намираме на стадион Хаджи Димитър в Сливен, където ще е следващото изпитание на участниците в бягство към победата. Всяка от двойките ще изпълни по 5 дуспи. Срещу тях ще стои професионален вратар. За всяка пропусната дуспа те ще получават по 5 наказателни минути. Намираме се в Националния музей на текстилната индустрия в град Сливен. Когато двойките дойдат тук, те ще видят на входа множество цветни нишки, като тези тук. Те трябва да изберат една от тях и да започнат да я навиват на кълбо. Когато я навият на кълбо, те ще получат следващата си задача. Ако ви се струва лесно, само ще ви кажа, че всяка една от нишките е дълга над 200 метра. Всички нишки се преплитат по няколко пъти и минават през абсолютно всички машини в музея. А музея е на 2 етажа. Тъжен съм, защото астрономите отпаднаха. Ще ви кажа и защо съм тъжен. Ще го споделя на тебе. Ти знаеш ли, Боце, че аз съм астроном по душа? Ти знаеш ли, че аз съм открил какво представлява големия взрив? Какво? Големия взрив е като малкия взрив, но с повече тротил. Да, астрономите бяха добри играчи, но така да се каже ги погълна черната дупка. Уважаеми зрители, време е да постъпим като Брат Пит и Анджелина Джоли или като Майя и Макапаса, т.е. да се разделим. Ще се видим отново в понеделник в 22.30. Да. Не издържам повече. Няма да, няма не. Пия вече, трудно-мрудно, пия вече 5 чай от куркума. Кажи ми, какво става? Хайде пак! Бори се! Да. Защо ти днес, моето момче, не изглеждаш като робот? Това ще тях да кажа. Хайде пак. Като зациклим на началото и така се получава. Здравейте, радвам се. На какво се радвам? На какво се радвам? Защо днес ми изглеждаш малко? Това ти казах. Здравей! Хайде от начало. Аре. Ще се срещнем с един футболист от златното поколение на САЩ 94-та, който... Хайде от начало. Мрън. Хайде. Пак. Мрън. Ти сбърка. Сбърках, защото кога не сбърка. Аз никога не греша. Няма значение.